Здравейте, казвам се Емил Янчев, автора на втория гол срещу Янтар Габрово. В отбора на Дунав Рус съм от началото на годината и смея да твърдя, че се чувствам изключително добре, понеже колектива е на доста добро ниво. След победата срещу Янтар, силно се надявам да успеем да направим една добра серия и затова ще е нужна и подкрепата на нашите фенове, които се надявам да напълнят стадиона в петък, за да може да продължим тази серия.